Това, което става с държавните ценни книжа и доходността на италианския дълг е, нали, смешка, защото там няма правителство. При положение, че в края на февруари, Влади, минаха изборите, политическата ситуация е патова и вместо да скача доходността, тя постига рекордно ниски равнища. Сега, тъй като нямаме безкрайно време, ти слуша какво говори Георги Ганев, какво обсъждахме за статията на лекцията на Сорос, която вече се разпространява и като статия, това не успя да каже Таня Минчева, с много голям интерес в онлайн изданието на Шпигел. Еврото или Евросъюза? Това е май дилемата. Или, както каза Георги Ганев, реформи или разпад? Определено, ако започнем от изявлението и лекцията на Сорос, наистина там се казаха доста интересни, но неверни неща. Той постави нещата на везната, т.е. или Германия приема еврооблигациите, или излиза от еврозоната. Като цяло факт е, че поне лично според мен, това, което се прави към момента, е един друг тип еврооблигации, т.е. с директните спасителни пакети. Помощи, да. И това не е вариант, защото със сигурност за Кипър ще трябват още пари. Със сигурност Испания и Италия чукат на вратата за спасителни пакети и то доста по-сериозни. Лично според мен идеята, свързана с еврооблигациите, определено няма да проработи. Тоест отново ще имаме едни текущи решавания на проблемите, по-скоро текущо отлагане на решаването на проблемите, но решаването на проблемите остава и социалната цена в дългосрочен план се увеличава. Лично според мен по-драстичните дефлационни сценарии, колкото и страшни да звучат в мейнстрим погледа, са единственото конструктивно решение и път за спасяване на еврото. Инфлационни или дефлационни? Дефлационни, т.е. оставяне на изключително задлъжнелите страни да изпаднат в несъстоятелност. Да се самоизядат. Абсолютно, в момента веднага ще има много коментари, това е лудост, цялата система ще рухне, но така или иначе, ако се продължава в един подобен коловоз, ситуацията отново ще рухне, но социалната цена ще бъде много по-тежка. Много по-далеч сега, защото има, като говорим за реакциите, има една концепция, една истина, че инфлацията може да бъде овладяна, докато дефлацията не. По много проста причина, защото ако този молив днес струва 10 стотинки и знам, че утре ще мога да го купя за 8, а в други ден за 5, аз никога няма да го купя днес. Нали? И това съсипва изцяло растежа на икономиките. Проблема е, че инфлацията се възприема като повишаване на потребителските стоки. Инфлацията е повишаването на паричното предлагане и най-вече тесните пари. Следствие от това е повишаването на стоките и услугите, а стоките и услугите са функции не само от паричното предлагане, а от много други икономически, като цяло бизнес цикълът е много интересна тема и доста криворазбрана, особено от политическа гледна точка не само в Европа, в Япония и в Америка. Ситуацията е доста тежка в така цялостен вариант, за съжаление. Изпуснахме Барак Обама от очи в тези няколко дни, обаче от понеделник ще компенсираме.